Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. На прага на зимния сезон фокусът на проверките, извършвани на пътя, се измества върху подготовката на превозните средства за движение при зимни условия. До 30 ноември продължава полицейската акция «Зима». От Пътна полиция обръщат специално внимание на водачите на моторни превозни средства, които трябва да сменят гумите с подходящи за зимни условия или с дълбочина на протектора не по-малка или равна на 4 мм. При констатирани нарушения до 15 ноември водачите ще бъдат предупреждавани. След това ще се налагат глоби. Компромис с гумите никога не трябва да се прави, не само заради глобите, а основно заради сигурността на пътя, категоричен е специалистът от Петрич Вангел Циканделов. Първият съвет е по-навреме да тръгнат да си сменяват гумите, защото в пиковия момент на 15 до 17 ще бъде натоварено. Най-правилният избор е сега да си избереш подходящите гуми за зимните условия. Има гуми с много добра оферта, безплатен сервис, монтаж и баланс, и в тези оставащи дни до 15, до когато е строка на кат за зимните гуми, е хубавичко тези, които пътуват на дълги разстояния, задължително да си сменят гумите, защото по високите места и релефи на страната винаги и по сутрин мокър асфалта, а предимството на зимната гума е това, че тя има много по-добро сцепление. Каучука е много по-мек и за водача и за всички нас е по-добра сигурността в този смисъл. Да. В нашата географска ширина обаче температурите са винаги малко по-високи. Това ще се отрази ли негативно върху закупуването на гума, която е изцяло предназначена с добро сцепление за по-зимни условия? Петрич спада към по-умерения климат, но тъй като температурата е достатъчно ниска, зимната гума не се плаши до плюс 20 градуса. И затова е по-комфортно да си вземем зимни гуми, да бъдем подготвени за зимата, а да не казваме последния момент, зимата не ни изненада. Последен въпрос, така наречените всесезонни гуми. Съществува ли такова понятие и доколко е адаптивно то към пътните условия и безопасността на водача? Има такива гуми. Три големи фирми произвеждат, не всички размери, те ги произвеждат за по-умерените климати, като Гърция и Италия, но и ние също така предлагаме от няколко фирми за тези водачи, които имат малък годишен пробег, километри. Да, по-възрастни, по-млади, които имат по три коли, нямат достатъчно пробег на една от колите си, слагаме 4 сезонни. Има го този момент, те са сертифицирани от завода-производител, това са хубави фирми, да ни ги казваме кои са, да не правим. Компромиса с зимните гуми до какво може да доведе? Компромисът от зимните гуми мога да не изненада винаги. Неприятно, защото когато подведе колата, тя не се успокоява лесно. В хода на акция «Зима» от полицията ще проверяват освен състоянието на гумите и изправността на всички светлинни източници на превозното средство, както и работата на стъклопочистващата система. Акцията традиционно се провежда на 3 етапа, всяка година през месец ноември. Стани наш абонат! Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.